всички. Радиоприемница. Спрете се на Радио София. Здравейте, във вторник, 16 януари. Знаете, дигитална ще бъде тази седмица в радиоприемница в контекста на един от важните приоритети на българското европредседателство, цифровата икономика и уменията на бъдещето. Електронните комуникации, единният цифров пазар, авторските права, електронната неприкосновеност и киберсигурността. Това са част от въпросите на дневен ред през следващите 6 месеца. Дигиталните и цифровите умения вече са важна част от живота и работата на всеки от нас. Те са навсякъде и трябва да знаем и можем да ги използваме пълноценно и разумно с оглед на нашата безопасност и сигурност. В този контекст под патронажа на еврокомисаря ни Мария Габриел по време на цялото българско европредседателство ще тече и националната кампания на Държавната агенция електронно управление «Няма да ме хакнат». Забавно звучи тази кампания, но в същото време има сериозни послания. А както знаете, пък от вчера Държавната агенция електронно управление с нов председател Атанас Темелков на мястото на Росен Желязков, който застава начело на Комисията за регулиране на съобщенията. Ние очакваме в следващите дни господин Темелков да ни информира докъде стигне електронното управление у нас. А днес нашите събеседници, те ще ни говорят във връзка с темата киберсигурност и каква ще бъде работата и отговорността на Държавната агенция електронно управление по време на българското европредседателство. Гости ще ни бъдат, всъщност те са вече тук при мен в студиото, директорът на дирекция Мрежова информационна сигурност в агенцията Васил Гранчаров и експертът от отдел Международно сътрудничество и европейска координация Динела Кайтаска. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря! Разговорът ни с тях очаквайте след минути. Да ви представя екипа на предаването днес. Веселин Александров е музикален редактор, Рафаела Косева е звукорежисьор. Аз съм Катя Василева. Бъдете с нас до 2 след обед. Радиоприемница. За киберсигурността и каква ще бъде работата и отговорността на Държавната агенция електронно управление по време на българското европредседателство ще говорим днес в радиоприемница. Наши събеседници ще бъдат директорът на дирекция Мрежова и информационна сигурност в агенцията Васил Гранчаров и експертът от отдел Международно сътрудничество и европейска координация Динела Кайтаска. Казах, забавно звучи на тази ваша кампания, национална кампания, която стартира и с българското европредседателство, която ще продължи през следващите 6 месеца. Няма да ме хакнат. Забавно и отговорно обаче. Да, със сигурност. Аз благодаря първо за поканата и възможността за трибуна да говорим по тези въпроси. Бих искала да подчертая, че европредседателството е много тежък ангажимент и предизвикателство за администрацията на всяка една държава. Независимо коя поемаща председателството, това е отговорност, свързана с огромна организация, ресурс от логистичен, да не говорим и за самите същинската работа, която е свързана с преговорите по законодателни предложения. Тоест, трябва да търсим баланс между стремленията, исканията на всички държави членки, да предложим такъв текст на всички законодателни предложения, с който те да се съгласят и да предвижим напред законодателството. Така че това е една отговорна роля и в тази връзка Държавна агенция електронно управление в следващите 6 месеца е нагърбена с задачата да председателства работен орган към Съвета на Европейския съюз по кибервъпроси. Бих казала даже, че в него сега разглеждаме такова досие, т.е. такова законодателно предложение, което може да се чете за революционно за Евросъюза. Това е актът за киберсигурност. По принцип, в европейското законодателство няма толкова тежко законодателство в тази сфера. И сега по този начин Евросъюзът показва колко важна е ролята на киберсигурността за изграждането на платформа и сигурност у гражданите, за да може да имаме един реално функциониращ
имаш цифров единен пазар. Това, което вчера госпожа Паси спомена във вашето предаване за възможността съвсем скоро да пазаруваме от Швеция, от Дания, от Германия без абсолютно никакви пречки. Това е така. Това ще стане. Сега има такива пречки. Но когато стане, е важно гражданите също така да са сигурни, че няма да бъдат изправени пред такава кибер... Трябва да бъдат киберсигурни, киберзащитени. Разбира се, ние не можем да зададем 100% гаранции за това, но трябва да покажем на европейските граждани, че се стремим с всички възможни усилия да го направим. Това е революционното. Още повече се дават такива разпоредби за сертифициране на ИКТ продукти в този регламент. Какво означава това? Аз съм производител на софтуер в Швеция и решавам да сертифицирам този софтуер с европейски сертификат за сигурност, който ми дава определено ниво на сигурност. Ако го направя във всички останали 27 държави членки, аз ще мога, този мой софтуер ще бъде сертифициран. И ще имам този сертификат, който носи тази сигурност и носи няма пазарът да бъде фрагментиран по такъв начин. Тоест имам един реално функциониращ цифров единен пазар. Също така бих искала да спомена, че на 26 март Държавна агенция електронно управление съвместно с Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията организира конференция киберпредизвикателства в календара на българското председателство, където темата, за която ще говорим, ще насочим за това как Европа може да отговори колективно при киберкриза. Лана Край от 2017 година, миналата година, Лана Край удари повече от една държава членка. И в този контекст за сега няма такъв механизъм до сега, такъв механизъм, по който колективно Европа да има отговор на такава заплаха няма. И сега от септември 2017 година Европейската комисия излезе с такива предложения за такъв механизъм и ние в нашата конференция ще съсредоточим усилията си да говорим с нашите европартньори именно на тази тема. Тоест, в контекста на българското председателство, Държавна агенция ще води преговорите по този регламент, ще търсим компромиса, ще търсим баланса с всички държави членки. А също така организираме и за това, което господин Гранчаров може да спомене по-късно, такова събитие, официална среща на мрежата на ЦЕРТовете, което са екипите за реакция при компютърни инциденти. Тоест в България сме се съсредоточили така по възможно най-добър начин да покажем на нашите европейски партньори, че това е тема, към която ние имаме определено приоритет. Това беше важно да бъде казано на нашите слушатели, защото много от тях си задават въпроса какво е СЕРТ. А СЕРТ има във всяка една от страните членки на Европейския съюз. Нека да кажем какви са функциите на тези центрове и с какво те се занимават и по какъв начин това ще се случи в контекста на българското европредседателство. Здравейте от мен. СЕРТ означава Computer Emergency Response Team. В България нашия СЕРТ е създаден с закона за електронно управление. Нашия екип изпълнява функциите на национален СЕРТ. Създаден е и действа в съответствие с методическите указания на Агенцията на Европейския съюз за мрежова и информационна сигурност, така също и с други регламентиращи документи в рамките на Европейския съюз. В държавите членки на Европейския съюз, по последни данни декември месец 2017 година, съществуват над 300 такива екипа. Общо взето екипите са няколко типа, национални, държавни или правителствени по-скоро. Държави с по-скромни възможности, обикновено един екип изпълнява функциите и на другия, какъвто е нашия случай. От тази гледна точка спокойно може да бъде класифициран съгласно таксономията на Европейската агенция, на Агенцията на Европейския съюз за мрежова информационна сигурност, като де-факто национален. Накратко, функциите, които изпълнява, са три големи групи. Едните задачи са свързани с проактивни дейности, едните са с реактивни дейности и третите, последните, са с управление качеството на сигурността.
Една дума само за проактивните дейности, свързани са с предварителни предупреждения, указания, съвети, новини за новооткрити уязвимости и методите и начините за тяхното преодоляване. Дейности, свързани с повишаване осведомеността на нашите потребители и както терминологията в тая област, наречени конституенти. Реактивните дейности са свързани с оказване помощ тогава, когато възникнат инциденти в мрежовата информационна сигурност, и управлението качеството на сигурността е свързано основно с оказване съдействие на нашите конституенти при изграждане на системите за сигурност на информацията, подготовка на тези системи за тяхното сертифициране в съответствие с стандартите за сигурност на информацията от серията ISO 27000. Ние в контекста на нашия разговор ще кажем по какъв начин вие работите с администрацията, как гарантирате сигурност на системите, какво може да се така, по какъв начин те могат да се обърнат към вас, когато се случат инциденти, но това ще се случи след песен време. Радиоприемница. За киберсигурността в контекста на българското европредседателство през следващите 6 месеца си говорим с днешните ни събеседници, представители на Държавната агенция електронно управление, господин Васил Гранчаров, директор на дирекция мрежова и информационна сигурност, и експертът от отдел международно сътрудничество и европейска координация Динела Кайтаска. Всъщност голяма отговорност е това да бъдеш на страна, да бъдем страна председателстваща съвета на Европейския съюз, защото се водят много важни преговори и за да има сериозни постижения, какво трябва да се случи? Как протече вашата подготовка като агенция, като експерти и какво очаквате като резултати? Благодаря за въпроса. Само искам да ви кажа, че в рамките на тези 6 месеца, не знам дали това говори много за на аудиторията, какво означава да имаш 21 срещи в тези 6 месеца в Брюксел, по които те са 21 срещи изпълнени с преговори. В рамките на всяка една ние преговаряме с всички държави членки по това законодателство, което е предложено от Европейската комисия, в нашия случай за този регламент, който ви разказах малко преди това. Тоест, ние по всеки един текст вървим, всяка една държава изказва своите съображения и ние даваме компромисен текст, по който след това този регламент да влезе в сила, той да бъде приет и да бъде в полза на всички европейски граждани, във всички държави членки на Европейския съюз. Това е отговорността, която е на нашите плещи, но в крайна сметка трябва да се знае, че европредседателството е шанс една държава да бъде забелязана, да бъде видяна като един европартньор и в лицето на останалите държави членки да се види нейната сила на дипломат. И всъщност в контекста на българското председателство ние решихме да поемем вълната и агенцията да стартира кампанията «Няма да ме хакнат». Именно в контекста на тази група, която ние председателстваме, решихме, че по този начин, заедно с старта на европредседателството, ще можем да стигнем до максимално голям брой хора. И точно сега е времето за това, защото киберсигурността е една от приоритетните теми не само в Евросъюза, но и в целия свят към момент. Всеки един аспект от нашия живот вече е засегнат от технологията. И трябва да имаме базовите познания. Ние, когато говорим за киберхигиена, говорим за най-елементарните правила, които трябва да бъдат спазвани от най-ранна детска възраст, придосега ни с технология, за да можем да се предпазим, за да можем да запазим качеството си на живот. Така че с кампанията Държавната агенция се опитва да даде необходимата превенция в лицето на гражданите. Нашата група целева, към която сме се насочили, това е широката общественост с акцент върху подрастващото население. Но между другото искам да ви кажа, първото събитие от нашата кампания беше на детското откриване на европредседателството. Да, където... там всъщност ви срещнах. Да. Бяхте доста атрактивно облечени. Благодаря. Да. Да кажем и за този дрес-код и въобще за смисъла на тази кампания. Защо тя стартира оттам и как ще продължи всъщност? Ние бяхме облечени с бели гащеризони, с лепенки, на които бяхме сложили логото на нашата кампания «Няма да ме хакнат».
бяхме направили викторина за децата с въпроси, които, нали, те да могат да отговорят. Възрастовата граница беше между 7 и 13 години и се опитахме по един такъв атрактивен начин, забавно, да поднесем тази информация. Радвам се, че ви е харесало. Това е нашата таргет група, но всъщност разбрахме точно на това събитие, че родителите с не по-малък интерес слушаха всичко, което казахме тогава. И всички тези навици, които аз съм убедена, че всеки средностатистически българин може би знае, че трябва да обновява и да апдейтва антивирусната си програма, но просто не знаем какво значение има това и колко е важно и как не трябва да бъде неглижирано. Друга целева група на кампанията ни е бизнеса, в лицето на малки и среден бизнес. Нашата цел е наистина чрез тези съвети, чрез тези прости правила, широката общественост, гражданите и бизнеса да имат един такъв набор, опростен от правила, които да знаят, че може да минимизират риска от недоброжелатели. Аз искам да изкажа моите благодарности от името на Държавна агенция електронно управление на патрона на тази кампания, госпожа Мария Габриел, комисар по цифрова икономика и цифрово общество, на министър Лиляна Павлова, на Дигитална национална коалиция, които са наши партньори, защото именно в работата си с тях, като наши партньори, ние наистина видяхме, че съединението прави силата, за което сме им благодарни. Нека да кажем всъщност какво означава киберсигурност в контекста и на този важен център, който е под шапката и под ръководството на агенцията. Uh-huh. И да кажем каква е всъщност картината, обобщената картина от кибератаките, защото за да говорим за киберсигурност, значи има основание да се притесняваме. От какво трябва да се притесняваме? Какви кибератаки е имало през изминалата 2017 година и въобще към днешна дата в европейски, в национален мащаб? Какви са всъщност най-така честите заплахи за нас като потребители в интернет, за администрацията и въобще за всички, защото интернет и информационните технологии са част вече от ежедневието ни. Това не е лукс. Благодаря ви за въпроса. Искам и се като че ли най-напред да се опитам да направя едно пояснение на използвана терминология. Много често в публичното пространство се използва терминология киберсигурност, използва се терминология мрежова информационна сигурност и като че ли е добре да се опитаме да поясним кое какво представлява от тях. В стратегията на Европейския съюз за киберсигурност от 2013 година е направено за първи път едно такова диференциране на тия две понятия. Киберсигурността е общото понятие. Киберсигурността се основава или лежи на три основни стълба. Фундаменталният стълб, на който лежи киберсигурността, е мрежовата информационна сигурност. Следващия стълб, това е киберотбрана. И третия стълб е правоприлагане и киберпрестъпност. Тая постановка или това разбиране на структуриране на понятията залегнало и в българската национална стратегия за киберсигурност, киберустойчива България 2020, която е разработена точно по този модел. С отговорности по различните стълбове. От тази гледна точка цялата дейност на нашата агенция, в частност на дирекция мрежова информационна сигурност, е насочена в областта на фундаменталния стълб за мрежовата информационна сигурност. Сега по отношение на важността на киберсигурността, по отношение на възможните загуби, случващите се атаки, тенденцията в последните години е в постоянно нарастване. Аз съм се опитал да направя една кратка статистика по този въпрос. Само ще спомена като информация. За 2017 година тенденцията по отношение на зловредния софтуер е с така стабилно нивото на зловредния софтуер, изключвам рансомера, е като 2016 година. Почти всички останали видове атаки, тенденцията е с увеличаване на броя на атаките, на тяхната сложност, на техните видове. Уеб-базирани атаки, атаки срещу уеб-приложения, фишинг сайтове, спам, отказ от обслужване, най-вече рансомер. И тук ще използвам повода така да направя едно кратко отклонение. Значи, много често се говори в публичното пространство, така
имаше достатъчно информация за ransomware, идентифициран в рамките на Европейския съюз в началото на месец май от типа WannaCry. Ние за вероятността да се случи такава атака имахме подготвеност, бяхме предупредили всички наши конституенти за съществуващи уязвимости в използван от тях софтуер. Бяхме направили своевременно препоръки какво да направят, за да не се случи това при тях. В резултат на което, надявам се, нямаше идентифицирани голям брой или така сериозни атаки в рамките на нашата администрация по отношение на ransomware. Защитени ли са сайтовете на нашата администрация, на нашите институции? Как смятате вие, като специалист в тази област? В тази връзка... Има още какво много да се желае? Сега ще кажа. В тази връзка, значи в съответствие с Закона за електронно управление, ние разработихме при нас план за проверка устойчивостта и надежността на ведомствени сайтове. За миналата година имаме извършени проверки на редица такива сайтове. Резултатите от анализа на тия проверки сочи, че има много какво да се желая. Много неща има, които са пропуснати, на които не е обърнато достатъчно внимание. За всички тия резултати от проверките сме направили изчерпателни анализи, изчерпателни препоръки до съответните административни органи, като сме дали конкретни указания какво следва да направят, за да бъдат елиминирани тия заплахи. И тук само едно изречение още ще си позволя. Отговорността за мрежовата информационна сигурност на използваните информационни системи при административните органи е на административния орган. Значи съответният ръководител носи отговорност за гарантиране на тази мрежова информационна сигурност. Нашите функции от тази гледна точка са дотолкова, доколкото имаме такива ангажименти, такива отговорности, е предварително да бъдат те предупредени, да бъдат алертирани и затова през 2017 година ние имаме такъв портал за мрежова информационна сигурност на нашия СЕРТ. Там са публикувани редица предупреждения за новооткрити уязвимости, за които уязвимости нашите конституенти са предупредени. За всяка една уязвимост е дадена конкретна препоръка какво да се направи така, че тя да бъде елиминирана. Твърдя, че информацията за тия уязвимости стига до нашите конституенти в възможно най-краткия срок. От момента на публикуването на уязвимостите в рамките на по-малко от половин ден, тази информация стига до всички конституенти. Оттам нататък е въпрос на тяхна отговорност да приложат тия препоръки, които са им дадени, за да бъдат елиминирани съответните заплахи. Тоест, вашата роля е чисто превантивна, ако мога така да го кажа на точка, дума. Да. Това беше първата група, която споменах в така, при отговора по предния въпрос. Първата група от дейности превантивна, с предупреждения, с съвети, с новини, с анализи, с конкретни препоръки във връзка с изборите, последните избори, които се проведоха в страната и президентски, и за парламент и така нататък. Своевременно сме приготвили такива набори от препоръки, които сме казвали кой, къде, какво да направи, как да го направи, как да го подреди, как да го конституира, какви механизми да приложи по отношение на всички структури в системата за защита на информацията. Киберсигурността е темата днес на Радиоприемница. Разговорът продължава след малко. Радиоприемница. За киберсигурност, дотолкова доколкото можем да обхванем в рамките на 60-минутната радиоприемница, си говорим днес с представителите на Държавната агенция електронно управление. Тук днес събеседници в нашето предаване. Да продължим темата. Какво всъщност основно трябва да знаем, за да се чувстваме незастрашени, да сърфираме безопасно в интернет, но така важните неща, върху които да обърнем внимание, защото има така основна информация, с която мисля, че порави всеки от нас. Да, и децата сигурно знаят съвсем елементарните и прости правила. Какво не знаем, пък е близко до истината и да му обърнем внимание.
Както аз казах, в нашата кампания даваме базисни насоки за това какво трябва човек да прави в мрежата, за да бъде минимално, да има минимално ниво на сигурност и защита. Това именно е хигиената и затова тези навици трябва да бъдат като миенето на зъбите, миенето на ръцете. Не случайно си използва термина хигиена. Те са насочени и децата даже трябва да ги знаят, затова ние подготвяме и уроци, които ще бъдат представени в училищата. Само да ви кажа, да, кое е важно? Кое е нещото, което неглижираме? И аз съм сигурна, че средностатистическия българин знае за съществуването на това, че трябва да се апдейтва. Аз го казах и по-рано. Апдейт. Обновяваме антивирусната си програма, обновяваме софтуера, обновяваме апликациите и го правим, защото производителът е намерил уязвимост. И когато ние апдейтваме, всъщност се предпазваме или правим по-трудно за недоброжелателите да могат да достигнат до нашата интернет идентичност. Фишинг сайтовете, фишинг съобщенията, за които и господин Гранчаров също говори. За 2016 година 76% от компаниите са били обект на фишинг атак. А най-честото е чрез фалшива фактура. Какво се случва? Пращат ви едно електронно съобщение, което изглежда абсолютно истинско, изглежда от човек, който даже вие познавате. Може да е от фирма контрагент, с която работите. И трябва да си изплати една фактура. Като единственото, което се различава в IBAN-а на сметката. Примерно една цифра. Затова е хубаво и веднага отиваме в финансово престъпление. Тоест, за какво говорим? Трябва да спазваме правилата, да бъдем бдителни. Дори когато получаваме съобщение от човек, който познаваме, и особено ако е свързано с такава финансова операция, да го потвърдим по телефона. Винаги трябва да сваляме, ако се съмняваме, даже ако не се съмняваме, просто сваляте от електронното си съобщение този прикачен файл. Сканирате го през антивирусната си програма, която е апдейтната, и чак тогава го отваряме. Защото виждате до какво иначе това може да доведе. И това са елементарни навици, защото искам да ви кажа, както е в живота, имаме обикновени джипчи, имаме и опитни крадци. Така и в киберпространството, в тази сфера, има много опитни хакери. Но ние поне можем да спазваме някаква елементарна бдителност да имаме. Друг съвет, който ние даваме е да имате повече от едно потребителско име на компютъра си. Много вируси трябва да имат администраторски права, за да могат да заразят компютъра си. През другия си профил вие може да четете имейлите си. Друго също, което много често се случва сега особено е през акаунтите на социалните си мрежи да влизате в други, да се регистрирате чрез тях. Регистрираме се през акаунта си в Twitter, в даден сайт или в акаунта си в Facebook, но той ако бъде хакнат, като ефект на доминото, всички свързани акаунти също вече са разбити. Така че правете си отделна регистрация за всеки отделен сайт. Знаете ли, че в 2017 година, все още в 21 век, най-популярната парола от 1 до 6. Винаги също така трябва да имаме едно на ум, че нашата парола трябва да бъде различна за различен акаунт, в зависимост от това колко ни е важен. В смисъл такъв, когато имаме поща, която използваме само за когато сме на летище, за да може да се регистрираме в Wi-Fi мрежата или за такива цели, които са свързани с да ни спращат реклама. Там може паролата да ви бъде една и съща за всички такъв подобен тип профили, което използвате за това. Можем ли да се утешим с това, защото много от нас си го казват. Аз не съм обект на интерес. Не. Моя компютър не е толкова интересен. Абсурд. Абсолютен мит е, нали? Това е мит и е разбит. Компютъра реално може да бъде използван. Точно така. Това е един от разбитите митове. Не може. Много хора си казват, аз няма защо да спазвам хигиенни навици за киберхигиена, защото аз не пазя нищо на компютъра си, той не е важен. Не е така, това е вашата къща. Всяка една къща е важна. И първото, което е дори да нямате финансова информация, която съдържа в компютъра ви, хакерите принципно се стремят с най-малко усилия да достигнат най-голямата награда. И вашия компютър след това може да бъде използван като средство за кибератака към друг
изисквам друго устройство. Така че никой не е защитен. Просто когато имаме досег с устройство, ние трябва да се предпазваме. Другото, което споменах... Това си е сериозен бизнес. Бизнес е, така е. Но много хора се учудват на един съвет, който даваме и интересен за тях, е, че когато сте в интернет, в браузър, не е хубаво да шарите с мишката по екрана, а да използвате курсора. Защото в самата интернет страница, шарейки с мишката по екрана, също може да се заразите с вирус. Защото има вируси на самата страница. Друг... Реклами или линкове посочени там. Да, може да има точно преминавайки линкове. Да. Другото, което хората много неглижират, е домашната си Wi-Fi мрежа. Мислят си първо, че си слагат пароли от 1, 2, 3 или името на човека, защото в домашни условия ползват си интернет. Това не е така. Това е доста често срещано, средство за хакерите да разбият Wi-Fi мрежата ви, вече имат достъп до много и може да станат много неприятни неща. Затова, ако видите, че във вашата Wi-Fi мрежа имат свързано устройство, което не е ваше, може да е принтер, може да е друг компютър, задължително трябва да смените паролата си, да рестартирате рутера. Това също трябва да имаме такава аларма, защото това, антивирусната система правим аналог с това, че е алармата за нашата къща. Добре, какво се случва, когато се случи такъв инцидент? Mm-hmm. Как може да... поправима ли е грешката? Какво време отнема? И как вие конкретно можете да бъдете полезни на институциите? Защото, да, гражданите, ние ще се опитаме да имаме киберхигиена, да използваме превенцията и познанията, които имаме, да се обогатяваме. Но какво се случва с администрацията, с сайтовете на такива важни институции, когато се случи инцидент с тях? И когато се случи инцидент... Ние знаем за такива, имаме... Със сигурност. Имаме горчив опит от тази гледна точка. Нормалният ход на нещата е първото в рамките на съответната администрация трябва да има план за действие в такава ситуация. Трябва да има отговорник или служител по мрежова информационна сигурност, който да познава състоянието на нещата, да знае къде има уязвими неща, за да може да предприеме спешни мерки. Освен... Но те със сигурност се съветват и допитват до вас. Колко време ви отнема, за да решите проблема? Ами, трудно... И как действате в такава ситуация? Така, възниква такава ситуация в някоя администрация. Има установени комуникационни канали и процедури за докладване за такъв инцидент и за търсене на помощ. Дори тогава, когато този инцидент е решен със собствени сили на администрацията, по смисъла на наредбата за общи изискване за мрежова информационна сигурност, те са длъжни незабавно да ни уведомят. Целта на това уведомяване не е ние да сложим на портала, да кажем в администрацията Хикс, някой направил еди какво си. Целта е да видим какъв е проблема, да предупредим всички останали, да им кажем колеги от администрацията, ако не искате вашия сайт да пострада, направете това, направете това. Това е идеята. Това е първо. Второ. Тогава, когато се получи сигнал за такъв инцидент, пак казвам, по установена процедура, по този инцидент се подготвя реакция, прави се анализ на ситуацията, проверява се какво се е случило, как се е случило, какви са възможните пътища, за да се случи това и се предлага съответното решение. Помощта може да бъде оказана по два начина. Едното е онлайн, като се дават конкретни указания кой какво да направи, как да го направи и ако ситуацията е достатъчно тежка и това така не може да се реши, имаме предвидени възможности и осигурени възможности за оказване помощ на място. Може ли само за момент, вие имахте един въпрос, защо е важна киберсигурността? Исках да ви дам... Ние май се убедихме в това, но да, исках да ви дам пример. Да. Знаете ли, че сега на пазара в 21 век може да бъде намерена капачка за камерата на телефона и за камерата на лаптопа ви, която да я държите, докато не използвате камерата. Защото се предполага, че най-вероятно телефонът ви е хакнат и някой ви наблюдава в този момент вие какво правите, къде сте и какво вършите. Затова е важно. Защото всъщност посредством киберсигурността ние защитаваме качеството си на живот. Ако тя бъде нарушена, освен удобството да ползваме технологията, може да се срещнем и с много по-сериозни пречки, като кражба на личния ни живот.
Това звучи доста сериозно, така че разчитаме, че имаме достатъчно голяма аудитория, която чрез нашето предаване съответно да получи пък достатъчно информация по отношение на киберсигурността. Говорим си за администрацията, а каква е отговорността към бизнеса? По какъв начин ще работите или въобще имате някакви идеи за работа с тях? Въпросът с бизнеса стои доста, как да кажа така, труден за решаване, не само при нас, а и в останалите държави, членки на Европейския съюз. По тази причина, след 3 години и половина усилен труд, през 2016 година, юли месец, беше приета директива за сигурност на мрежите и информационните системи, в която директива е срок за транспониране в нашето законодателство е май месец през тази година, в която директива се въвежда регулаторен механизъм към две групи от бизнеса. Едната група от бизнеса е определена като оператори на съществени услуги. Като ти оператори на съществени услуги, става дума за 7 сектора, като банки, инфраструктура на финансовите пазари, енергетика, транспорт, образование, здравеопазване, питейна вода и доставчици на цифрови услуги. Към всичките тия оператори на съществени услуги, тогава, когато се окаже, че тяхната дейност зависи в основна степен от сигурността на мрежите и информационните системи, се въвежда регулаторно изискване да правят оценка, анализ на риска вследствие на заплахи за техните информационни системи и на база на този анализ на риска да предприемат подходящи, пропорционални, адекватни технически организационни мерки с оглед елиминирането на риск. За тая цел се създава система от национални компетентни органи в рамките на тия сектори с съответните екипи за реагиране за всеки един от тези сектори и се създава на практика една система за поддържане на едно ниво, така, еднакво високо ниво на мрежовата информационна сигурност във всички държави членки на Европейския съюз. В тази връзка ние сме в ход за подготовка на финална етап, за подготовка на закон, изцяло нов закон за киберсигурност, в който всички основни положения на директивата са намерили своето място с конкретни предложения. Така. Определено имаме повод за нови срещи. Трудно е да се изчерпа темата в рамките на един час. Аз ви благодаря за този разговор в предаването Радиоприемница. Директорът на дирекция Мрежова информационна сигурност в Държавната агенция Електронно управление Васил Гранчаров и Динела Кайтаска от отдел Международно сътрудничество Европейска координация бяха гости днес в предаването. Благодарим. От екипа на Радиоприемница в изминалия час, Веселин Александров, музикален редактор, Рафаела Косева на звукорежисьорския пулт и от мен Катя Василева. Хубав и успешен ден!